Здравейте! Днес ви представяме една прекрасна къща, намираща се в Брасаки, между Аспровалта и Офренио. И Соди. Да, Соди и Лугари. Точно така, моето момче. Първата къща ще е много хубава. Къщата е 80 квадрата. 80 квадрата с едно барбекю. Да, има барбекю и мивка с моят помощник. Барбекю, мивка. Има и две спални утре. Има двор. Влизаме в просторен хол. Напълно обзаведена е. Климатици има навсякъде. Една спалня, голяма, и двете спални са по 15 квадрата. Голями спални. Климатиците са Mitsubishi. В едната спалня имаме баня с тоалетна. Както казах, къщата се продава с цялото обзавеждане. Готова за отдаване за Airbnb. Тук е другата спалня. Климатика отново Mitsubishi. И втората голяма баня. Цената на този имот е 179 000 евро. Благодаря ви.